Живей сега, не чакай после. Понякога в ежедневието случвало ли ви се нещо да ви докосва? Миризма, цвят, дреха, усмивка, усещане. И вместо да го прегърнем, ние се колебаем и се чудим да го вземем или не, или да си кажем ще се върна след 5 минути или след половин час или утре и после няма да го има. Пример с някаква дреха или парфюм и ако на момента енергията ви е грабнала, вземайте. После е случвало ми се на мене, след това го няма или нещо се променя или е било последното. Просто на момента вземайте. Вместо да го прегърнем това нещо, ние се колебаем. Но живота не чака. Когато нещо те накара да се усмихнеш, когато нещо ти нашепва, това е за теб. Хвани го, вземи го. Вземи тази чаша, било парфюм, било целувка. Направи това пътуване. Запиши този спомен. Защото щастието не е в перфектния момент или после или друг път, а в мига, в който го побереш. В който го избереш. Живей, обичай, избирай това, което те кара да светиш. На момента, без уговорки. Създай спомен, създай радост, създай себе си тук и сега.